Какво би искал да опиташ за първи път, което не си пробвал? Оранжев килим. Добре, не си го пробвал. Как би искал да си применуваш името в Roblox? Намръщен крокодил. Как би искал да се казваш? Алексчето. Добре. Коя музика най-много обичаш да слушаш? Мерезливи чорапи. Така. Какъв би искал да ти е кревата? Блуза. Добре, кревата ще ти е блуза. Добре. Какво би направил, като излезеш навън? Дебел пингвин. Какво щеше да видиш, ако си бил в рая? Бабичка. Какво би гушнал първо, като отидеш в ада? Боя за коса. Как би искал да ти изглежда стаята? Тоалетна. Как се казва най-любимата ти приятелка? Намръсена патица! И ако ви хареса видеото, ни последвайте за още повече видеа.